Здравейте хора, нова Генесис и сега, както виждате, влизам в нея. Изчакайте да я направим на голям екран, да е малко по-добре от миналия път. Така да кажем, мисля, че така е добре. Ето така е перфектно. И сега, както виждате, сега започвам, току-що влезнах в играта и гледам, имам над 1000 бонус неща, още от началото. И както гледате, имам толкова много такива диаманти, мале! И така да кажем, сега тези бонус нещата, за да играете играта, трябва да се региснете. Така знам, че трябва да се региснете. Да, трябва да се региснете, за да играете играта. И така. Да пребързваме малко. Да, ще спра клипа, докато взема всичко и ще се върна. Да, здрасти хора. Върнахме се. Така, както виждате, сега сме малко по-развити, макар че не забравих да взема всичко. Но както и да е. Да, сега искам да мина този челендж за този герой. Защото искам да по-напред да взема по-силните оръжия, но обаче този бос е мега хард. Да. Ето. Аз почти съм го убивал и той в последната минута ме убива. Гледайте се. Сега ако Фалкс ми умре, и Команинга му умира и айде. Сега моята цел е да събера 100 мана, за да го убия на един удар с тази атака. Което е много трудно, което и не знам дори дали ще стане. Както виждате, аз умирам и не мога да го убия. Но вижте сега как се прави работата. Ако Факс не ви върши работа, най-добрият избор, който можете да направите, е ето този. И сега отивате на чалендж. Ето тук цъкате. И сам може и да стане работата. Ето така може и да стане. Това ми трябва 6 мана за да използвам тази атака, така че няма да прибързвам. Така да кажем. Чакам да стигне до малко живот, за да със специалната атака да го убия накрая. И аз почти целият живот съм му взел с той, така че
гледам да успея по-бързо да го направя на по-малко от втория му живот. И после го убивам, така да кажем. Но както виждате, много трудно ще стане тая работа. Дай! Бързо! Специална атака! Специална! Ако не стане, мали. Ако не стане, спирам епизода. Това беше този епизод и чао!